Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути в понеделник, 27 февруари. Днес всички говорят за Алберт Попов. Това 25-годишно момче разтупка сърцата ни с представенето си на Световната купа по алпийски ски. Той финишира трети в слалома в курорта Паласейдс, Тахо в Съединените щати. Само на 24 стотни след победителя Александър Стен Олсен от Норвегия. Виждате новината за това от сайта ни BNT News.BG. Не само, че момчето за първи път в кариерата си се качва на подиума в старт от Световната купа, ами и България за първи път от 39 години насам има скиор на подиум. Ето виждате Facebook страницата на Алберт Попов. Това беше ден от една детска мечта, пише той в своята публикация. Подиум в старт за Световната купа. Нямам думи да опиша радостта на целия екип след добре свършената работа от всички. Едно наистина вълнуващо състезание до самия край. Благодаря на всички замесени, пише Алберт. Струва си да споменем тук и невероятния Пепи Поп Ангелов. Последно, преди 39 години, той завърши трети в Мадонна ди Кампилио. Но сега цялата светлина, прожекторите са насочени към Алберт и няма как да не обърнем специално внимание на този успех. След малко гледайте срещата с майката на момчето. Ето какво още ще видите. След наш репортаж бяха събрани пари, за да може един треньор да придружи състезателя си на европейско първенство. Къде направиха алманах на доброто на сирни заговезни? Днес отиваме в София, Ямбол, село Крушаре, Русе, Пазарджик, Велико Търново, Несебър, Пловдив, Благоевград, Търговище и Варна. Ще падна обикаляне. Наживо предават Карина Караньотова, Роман Сушков, Мирела Дончева, Деси Малинова и Силвия Русенова. Първи се включват Кари, Роман и Мирела. Да ги видим. Здравейте, колеги. Кари, първо към теб. Здравейте! Голяма радост за ски спорта в България и въобще за цяла България. Подиум за Алберт Попов, както и ти каза, от 39 години не сме имали подиум в ските. Аз съм тук с гордата му майка и след малко ще разберете подробности за това как е успял, през какво е преминал, за да постигне този голям успех за нашата малка страна. Благодаря ти, чакаме с нетърпение. Роман е към теб. Здравей! Как да се справим с здравейте? Нерегламентираните сметища, как да се справим с тях? Защо се увеличават те? С какво ще помогне специалната кампания за събиране и рециклиране на строителни отпадъци? След малко на живо от Русе. И към Мирела, здравей! Здравейте! 28 послания от 28-те области на страната ще бъдат гравирани на 111 метров пилон, от който ще се вее най-дългият български трибагредник. Това ще се случи на поляните край Рожен. За тази инициатива ще ви разкажем след малко. Еха! Велико! Започваме! И както казах днес, всички говорят за Алберт Попов. Ние също. Карина Караньотова ни среща сега с майка му и изобщо разказваме за този негов голям успех. Кари, заповядай. Ами всъщност фактите ги знаете. Години наред, упорит труд, най-накрая се отплатиха на Алберт. За него знам, бего го познавам, но знам, че е много упорито момче, което въобще не обича да губи. Не така като другите хора да не обича да губи, ами въобще не обича да губи. Но за това най-много ще ни каже майка му Мартина Попова, която най-добре го познава. И сега ще ни каже през какъв път мина той, за да успее в този спорт да стане трети и да постигне такъв огромен успех за България. Ами не е тайна за никой, аз съм го казвала многократно, той от много малък е на ските. Как се стига до тук? С много любов, с много отдаденост, с много труд, постоянство, лишение. Това е всеки един професионален спортист, пътя, който води до успехите. Това е един много дълго очакван подиум за него и за всички нас. Така че мога да кажа, че съм една горда майка.
пожелавам на всеки един родител по един или друг начин да изпита това неописуемо щастие. Горда съм, щастлива съм, пожелавам го на всеки, това е. Алберт беше много пъти на косъм от подиума, имаше и доста така и по-разочароващи представения, които пак беше в 20-ката, но по-назад се класираше. Това не го ли сломи, не го ли накара да се откаже, да спре да вярва в себе си? Имаше и доста хора, които не вярваха в него. Ами аз съм благодарна, че има много хора, които вярват в него. Иначе да, психиката на Алберт е силна, но след дадени леки, малки неуспехи, всеки в даден момент има нужда нещо да го дигне. Аз се радвам, че той успя да се дигне. Действително, последните три старта бяха трудни. Той имаше леки неудачи, не успя да завърши, хвана му коло. Както казах, това е дълго очакван подиум за него, защото той отдавна е готов. Силите на най-добрите са много изравнени. Е въпрос на време и обстоятелство ти да оцелиш твоя ден. Кари. При него нещата не се случват от раз, но стъпка по стъпка. Той е много постоянен, както виждаме. Той гради и се радвам от тук насетне да имаме много поводи да се радваме на подобни успехи, защото той може. Ние най-близките му го знаем. Затова имаме и големи очаквания, защото той ги има към самия него. Знаем, че може. На тренировките и този предходния сезон той дава изключително добри резултати, карайки с най-добрите, защото този сезон, особено снега, не е много. Те тренират изключително много заедно. Най-добрите тренират заедно и те знаят къде са. И именно това в дадени моменти може би води до някакво малко пренавиване в техния спорт. Един миг лека разконцентрация може да те извади извън трасето. В случая дори пак става дума за късмет, защото той си дели третото място. Не е само негово, т.е. било е на косъм да стане примерно четвърти. Има и доза късмет. Ами и е така и не е така, защото мога да кажа, че той е изключително подготвен и късмета може и да не му взима тези 20 няколко стотни и да имаме днес абсолютен шампион. Кари? Аз вярвам, че това ще се случи. Пожелавам му го, защото той е готов, той може. Да, и Мариана, мисля, че имаме въпрос от студиото. Бесъмнение, Алберт е изключително подготвен и точно за това били попитала госпожа Попова как тренира Алберт, защото знае, че българските скиори, и то от Пепи Попангел го зная, имат трудности с това къде да тренират. В България, виждате, особено напоследък, нямаме зими, нямаме сняг, нямаме писти. Как минава живота и тренировките на Алекс извън между състезанията? Къде тренира? Как тренира? Алберт пита от студиото Мариана, защото добре знаем, че в България условията за ски не са добри, не се подобряват, не се правят лифтове, не се правят писти, пък на всичкото отгоре тази година и сняг няма. Независимо от всичко, което изредихте, в крайна сметка, когато Алберт стигне до България, благодарение на така усилията на хората от Банско, там му предоставят страхотни условия и той успява да се подготви. Подготви се благодарение на неговия екип, на нашата прекрасна федерация и председателя Цеко Мин, които полагат неимоверни усилия, за да подсигурят и финансово, и възможност, независимо от малкото сняг, лошите условия, той да има възможност да тренира, когато е в България. Да, те изключително много тренират в Европа и в чужбина, но така и с всички състезатели. Тъй като Белия Керван е ясно, той се съобразява с календара, който е спуснат от Международната федерация и в зависимост от това те избират и местата, които са подходящи за съответните старт. Кой е най-честият съвет, който му давате като майка преди старт? Ами най-честият съвет... Казвам, че го обичам, пожелавам му успех, казвам му ти можеш... Един малко по-личен въпрос, ако мога да си позволя. Вълнува ли се Алберт, че ще става баща и че неговата годеница май все още е временна? О, много се вълнува. Всички ние се вълнуваме, но той изключително много. Беше почнал да говори в множествено число. Колкото и смешно да звучи, с нетърпение чака да приключи сезона и те очакват момиченце, да им е живо и здраво, всичко да е наред.
Добре. И това момиченце ще знае, че докато е било в корема на майка си, баща му е постигнал исторически успех в ски спорта в България. Дано да има още такива успехи, освен Алберт и другите ни състезатели, пък условията в България да се подобряват. Благодаря много на Мартина Попова, една горда майка. Днес тя е най-гордата майка на България. Да. Така е. Най-гордата майка е ние всички. Благодаря за цялата подкрепа. Благодаря на всички вас, че ви има, че вярвате, че поддържате спортистите ни, не само Алберт. Ние всички сме горди, разбира се, и с постиженията на Алберт. Благодаря ти, Кари, за тази много приятна среща. Но сме горди с всичките ни спортисти, независимо къде и как тренират, независимо на какви форуми, на какви състезания се явяват. Гордеем се с вас, защото вие сте силни, упорити, целенасочени и невероятни личности. И сега добри новини за още един български спортист. Той няма да е сам на Европейското първенство по спортна стрелба, а ще пътува с треньора си, както е редно. Това стана възможно след репортаж на България в 60 минути миналата седмица, когато ви разказахме историята. Момчето трябва да замине за Естония, но нямаше пари с него да отиде и личния му треньор. Колегите Румяна Стефанова и Румен Колев разказват какво се случи след това пряко включване миналата седмица. Димитър Тодоров е млад състезател по стрелба и ще има подкрепата на своя треньор на Европейското първенство в Естония. До преди седмица състезателят, включен в националния отбор на България, щеше да пътува с тима ни и националните треньори, но без личния си наставник. След като разказахме за проблема, необходимите средства вече са осигурени, а Димитър е по-спокоен и концентриран в тренировките. Това ми дава изключително спокойствие, изключително тиха. Смятам, че всеки състезател трябва да пътува с треньора си, защото състезател и треньор са едно цяло. Имаше, да, има го притеснението определено, но ние трябва да им да свършим работата. Благодарен за възможността да бъда със своя състезател е и треньора. Ще бъде по-добре да съм наблизо, за да мога да помогна на състезателя, ако се нуждае, разбира се, от моята помощ. Но по-важното е, че обществеността в Ямбол още веднъж доказа, че може да бъде организирана и да помага за такива начинания. Средства за пътуването за Европейското първенство са предоставени лично от кмета на Ямбол, самия той бивш състезател. Аз искам първо да благодаря на предаването България 60 минути за това, че подкрепя и показва такива важни каузи за българското общество и дава възможност на всички хора, които имат възможност и желаят да подкрепят и такива благородни каузи. Всички знаем, че до един успял създател има един ударен треньор и той е необходимо да бъде до него в такива решаващи моменти. Европейското първенство по стрелба се провежда от 6 до 10 март в Талин, Естония. А ние очакваме най-доброто представяне на нашите състезатели. Каквото и да е то, пак казвам, ги подкрепяме, както и подкрепяме и благодарим на кмета на Ямбол Валентин Ревански за този невероятно щедър жест. И сега, историята на една битова кражба, малко като на филм. От частно стопанство в ливенското село Крушаре е откраднат фураж за животните. На мястото на фуража крадците оставят нещо. 2 статуетки. Историята разказват репортерът Стоян Радев и операторът Иван Янев. В края на селото стопаните Стефан и Силвия отглеждат овце и телета и няколко кучета. Находчиви крадци влизат през нощта във фермата и отмъкват 2 тона и половина фураж. Следите им се губят, никой не ги е виждал и чувал, но след себе си оставят малко очукани циментови статуи, което буди недоумение в стопаните. Ами аз не мога да си обясня какви са тези статуетки. Правя се някакви изводи, че или са им пречили в превозното средство, няма ли са достатъчно място за чувалите и са ги изхвърлили тук, или са видели, че са ги счупили и са ги захвърлили, защото вече не са им непотребни. Просто не мога да се обясня. Последите на крадците, освен полицията, вървят и ощетените стопани. Те вече са пуснали снимки в социалните мрежи на статуите за разпознаване. С молба, ако може някой собственик да си ги разпознае, да се свърже с нас, да видим откъде идват, какви са, защо са и съответно ако там при тях има някакви камери, да установим евентуално крадците. Статуетките нямат художествена или историческа стойност. Видимо се личи, че са отляти по кълъп, а новата им стопанка обмисля, ако никой не си ги познае, дали да ги нареди в градината си или да ги изхвърли. За сега мислиме да ги задържим, евентуално ако някой си ги разпознае, някой собственик, да направим някаква връзка, вече след това. Не знам и аз не сме решили точно какво да ги правиме.
Двете статуетки в момента са на отговорно пазене при Силвия и вероятно там ще си и останат. Стопанката от Крушаре каза още, че е възможно, ако реши двете циментови девойки да останат в двора й, то те да получат и имена. А някой, ако може и глава да даде на едната, ще е добре, за да се цели статуетките поне. Сега отново повдигаме темата за нерегламентираните сметища. Този път с адрес Русе. Пак хора си изхвърлят буклука след ремонта сред природата. Тази хитрост, кавички, е безплатна само за тях, защото за прибирането на буклука им плаща общината, т.е. данъкоплатец. По темата на живо включваме Роман Сушков. Даже си мисля, Роман, е, че и те плащат, като изхвърлят, защото все пак, вероятно, и те си плащат данъците и техните пари отиват за това да събира някой техните буклуци. Вместо за нещо по-смислено. Ами така е, Мариана, да, и те плащат. За жалост, фактите са горчиви, увеличават се нерегламентираните сметища, където да се разходите около се и край Дунава, и по Поломието, и на хижа пристели на лесопарка. Ще видите камари с буклуци, изхвърлени по този начин, но нека да погледнем към миналата година. 56 нерегламентирани сметища разчисти миналата година общинското предприятие в Русе Парк Строй. Буклукът от тях се извозва директно до регионалното депо за смет. Отчисленията на общината към регионалната екоинспекция за всеки тон е по 95 лева. Прости сметки показват, че за прибраните над 1100 тона миналата година са отишли над 100 000 лева от общинския бюджет. Разбира се, това не са единствените разходи по почистването на нерегламентирани сметища. Общата сума, която общината отделя за това всяка година, е над 250 000 лева. Безразборното изхвърляне на буклук не намалява. Изключително нахално е замърсяването на околната природа. Всякакви отпадъци се откриват дори в зоните за отдих и разходка. Лесопарк Клипник, хижа Приста и други места. Ето, например, тези строителни отпадъци в района на хижа Приста са нови. Вероятно, общо тежат около тон. Работоспособността на този, който ги е събрал и транспортирал до тук, сред акациите и теменушките, може да се мери само с неговата наглост. Що за човек трябва да си, за да сториш нещо подобно? Ами, виждайки тази картина, ще се обърна към заместник на кмета на град Русе Димитър Недев. Завършвам така, що за човек трябва да си, за да отидеш там сред акациите и теменушките да си изхвърлиш строителните отпадъци? Или няма смисъл това да коментираме, господин Недев? Първо, добър ден на зрителите на БНТ. Много труден въпрос ми задавате. Много зависи как са протекли първите 7 години в образованието и развитието на всеки един човек. Доброволно, иначе, доброволно няма да стане. Нека да кажем сега за тези, които изхвърлят строителни отпадъци. Колко би струвало да си ги изхвърлят легално в гондола, в контейнер? Ами, значи искам да подчертая първо, че за обработка на отпадъци на депо всички ние, като граждани на град Русе, плащаме 95 лева на тон. Ако всяко едно лице, което извършва строително-ремонтни дейности, се извози отпадъците, цената е 18 лева на тон. Виждате каква е разликата и не е толкова скъпо всеки един самостоятелно да си предаде отпадъците на мобилната инсталация. Позволете да им го кажа. 18 лева на тон. Да го запомните. Добре. Имаме вече една кампания. Влязохме в тази кампания. След ремонт не изхвърли, рециклирай. Как могат да се включат хората? Само искам да кажа, че миналата година кампанията протече в продължение на 3 месеца. 444 тона строителни отпадъци се предадоха за рециклиране и повторна употреба. Сега пак подготвяме такава кампания, вече времето се затопля. Има 15 съда на разположение на общинското предприятие Парстрой. В момента сме в обществена поръчка и процедура за закупуване на още 15 броя, така че да може съдовете, освен в град Русе, да стигнат и до малките населени места, те също да имат такива съдове. Това са за строителни отпадъци. Господин Недев, ще си позволя да кажа, че без наказания, без глоби няма да се случат нещата. Има ли наказани за миналата година? За съжаление, българин е свикнал да обръща внимание едва тогава, когато му се бръкне в джоба. Използва малко жаргонен израз, но практиката е такава. 2021 година имахме
една сума около 30 000 лева, събрана от установени над 30 нарушения на един терен, който вече не се използва за изхвърляне на отпадъци. Местата, където ние виждаме, че постоянно се повтарят като точки за нарушения, ние поставяме видеонаблюдение. Такъв е случай с улица Кръстец. Миналата година има 6 акции, т.е. 6 пъти сме ходили да изчистваме. Тая година има камера за видеонаблюдение. Има съставен тая година едно наказателно постановление. Миналата година има 10 акта създадени. И въпреки това хората продължават. Добре, благодаря ви, господин Недев. Аз ще завърша с една информация, която е нова. В петък ми се обади директора на дирекция екология и транспорт, професор Любомир Владимиров, който разбра за подготовката на нашето преко включване, попита къде са тези места, които вие видяхте, уважаеми зрители, в началото, две места на хижа Приста. И доколкото разбрах, сега от колегите от общината, тези места вече са почистени. Отново малък принос, скромен принос, но аз лично ще се радвам да видя тези места изчистени, пък можем да го направим в онази рубрика, речено сторено. Давай, Романе, разбира се, че трябва да го направим в тази рубрика и да покажем какъв е резултата и от това, което ние правим, и от активността на всеки един от нашите репортери, защото и като професионално, и като човек всеки от нашите репортери е ангажиран с нашите каузи. Така че добра новина, сега се надяваме русенци да не се амбицират, онези русенци, които си изхвърлят боклуците безразборно, и да заличат тези почистени места, отново да ги затрупат с боклуци. Иначе санкциите, да, глобите са начина, по който можем да се справим с тези недобросъвестни хора. Благодаря ти, Романе. Ето какво още ще видим в България в 60 минути. Доброволци възстановиха център за лечение на деца с таласемия. Здравейте от Пловдив, ние тук много обичаме да спортуваме. Този път ще го направим с националният отбор по гребане. Младежи се обединиха, за да подобрят условията за лечение на деца с таласемия. Родители организираха благотворителна кампания за ремонт на специализирания център към Софийската болница Царица Йоана, ИСУЛ, така е известна. На призива да правим добро откликват много хора и фирми и за по-малко от 2 месеца покривът на центъра е ремонтиран. Стените са боядисани, осветлението е сменено. Сега двама илюстратори оживяват стените. По тях живеят герои със специални послания на децата. Алеша Шаламанов и операторът Станислав Златев ни срещат с младите художници. 5-годишният син на Илиан е с таласемия. Това е рядко наследствено заболяване на кръвта, което не се лекува, а поддържащата терапия с кръвопреливане един или два пъти месечно. Преди 2 години, заради COVID-19, специализираният център към ИСУ, в който се лекуват децата, е преместен в друго помещение. Не изглеждаше много така лицеприятно, пък най-малко за деца. Тази такава потискаща, стряскаща болнична обстановка и предвид всички манипулации, които им се правят на децата. За качественото лечение на децата е не важно само по какъв начин се лекуват, а и къде се лекуват, т.е. средата, в която се лекуват. В края на миналата година покривът протекал. Около Коледа Илиана организира благотворителен обяд за набиране на средства за ремонт. Част от парите са събрани. Кампанията Да правим добро продължава и след празниците, а резултатите не закъсняват. За по-малко от 3 месеца покривът е ремонтиран, а стените се пребоядисани. Което, нали, всъщност говори, че все пак българина не е загубил човечността си, добрината си. Смятам, че всеки носи в себе си един така порив на съпричастност. Без да се замислят, двама млади илюстратори приемат предизвикателството да изрисуват стените на центъра за деца с доброкачествени заболявания на кръвта. Идеята ми беше самите стени да носят послание. Да носят послание и когато влезе на детето в болничното отделение, да се чувства в един друг свят, в един по-магичен свят, по-отделен от тази болест. Димитър предложил на свой приятел, който е и преподавател по илюстрация в Великотърновския университет, да му помага за рисунките с кауза. Със сигурност работата за деца е специфична, защото за тях посланията са много финни, много внимателни трябва да бъдем, така че основно да носят емоция и посланията да бъдат на второ ниво. Не искаме да ги получаваме по някакъв начин, искаме да изпитат емоцията на първо място. Димитър решава, че всяка рисунка ще носи силно послание само с една дума.
храбър. Идеята ни беше да направим бурно море, където реално е болестта. И едно момченце, което плава с лодка. Той се бори в морето с силната болест. Той е храбър. И стъркелите са кръводелителите, които са дали кръв, за да са... той да се бори. Тук идеята е, че когато става въпрос за трудности, е необходимо да проявим смелост и търпение. Както примерно една болест, човек трябва да тъи в себе си надеждата и да крепи силите си. Двамата илюстратори рисуват с кауза в центъра в свободното си време, предимно след обед и вечер, когато там няма деца. В момента очакваме една фирма, голяма фирма да смени и голяма част от мебелировката. Абсолютно доброволно. Стана една изключително добро сработване между лекуващия екип, родителите, ръководството на болницата, доброволци. Към момента все още тече една такава кампания за набиране на средства за закупуване на материали, които са свързани с изрисуването на стените. Родители и лекари призовават повече доброволци да даряват кръв за децата от центровете в ИСУЛ, Пловдив и Варна, защото има недостиг и понякога терапията на децата се бави. Освен в ИСУЛ, ще проверим какво е състоянието на центровете и в Пловдив и Варна с помощта на нашите екипи, разбира се, БНТ Пловдив и БНТ Варна. А сега отиваме към Търново. В последните няколко месеца хиляди българи се обединиха около инициативата за издигането на 111 метров пилон на поляните край Рожен, на който ще се развее най-голямото българско знаме. В основата му ще бъде поставена мраморна плоча, която ще изобразява картата на България, а върху нея ще бъдат гравирани, не павирани, 28 послания, 28 са българските области. Сега в цяла България текат конкурси именно за това, за въпросните послания. Какви да бъдат те? Посланията, които ще стоят на плочата. Мирела Дончева се включва на живо от Велико Търново. Мирела, здравей, за да ни разкаже, може би, какво ще е търновското послание. Така ли, Мирелка? И не само. Много интересни подробности около тази инициатива, която стартира в Деня на народните будители. Самия пилон на Роженските поляни ще бъде издигнат в средата на месец юли. Това е една идея, инициатива на Фондация Наследство в бъдещето. Част от хората, които са двигател на всичко това, са тук с нас, Владислава Андреева и Мартина Йорданова. Кажете ни как ви хрумна тази идея за този пилон, на който ще се развее най-дългия трибагреник, но оказва се и най-дългото знаме в Европа изобщо. Ами, знамето наистина ще бъде с впечатляващи размери. То ще бъде с площ от 1000 квадратни метра. По-важно е, че пилонът, на който ще бъде издигнато, ще бъде с височина 111 метра. Цифрата не е избрана случайно. Тя символизира площта на България, която е 111 000 квадратни километра. А идеята да издигнем този монумент на българското знаме е наша идея от няколко години. Ние организираме едно от най-големите събития в България. Съборът на народното творчество и животновътство Рожен. Видяхме как едно такова събитие може да събере всички българи от страната и чужбина и да запали родолюбивата искра у всеки у нас. Истинско средище на българщината. Да, така е. И ние сме убедени, че на това място, едно от символичните сърца на нашата родина, може да се извиси гордо националният флаг. Защото днес повече от всякога имаме нужда от ново самочувствие. Имаме нужда от нова цел, от смисъл да се извисим, да се обединим, за да оставим нещо на децата си, едно наследство достойно. Уникална е тази идея в основите на пилона да бъде направена мраморна плоча, която изобразява картата на България. И именно там ще бъдат поставени тези 28 послания от всяка българска област. Да, в основата на пилон Рожен ще има карта с размери 6 на 3 метра. Тя ще бъде от мрамор и ще представлява карта на България. В тази карта всяка област ще вгради свое послание до 7 думи. Искам да спомена, че картата ще бъде изработена безвъзмездно от децата и учениците от училището по каменоделство в село Конино, за което ние искаме да искрено да им благодарим. Посланията се събират в цялата страна със съдействието на всички областни управи. Те наистина са впечатляващи. Нека сега да кажем и от Велико Търново какво се случва с конкурса. Има ли интерес? Кой участва и получихте ли вече така интересни
послания, които ще кандидатстват да представляват нашата област. Има интерес, за който много благодаря. Конкурсът продължава до утре, до 24 часа, така че призовавам всички, които ни гледат, всички ученици от средните училища в област Велико Търново да се включат. С областния управител инженер Георги Гогучков решихме, когато ни поканиха организаторите, че ще се включим непременно и че няма да участва един човек, а ще поканим така всички ученици, които искат да бъдат съпричастни с тази наистина родолюбива идея, защото това е мотивиращ и вдъхновяващ пример. Над 30 са до момента посланията. И говорихме си с вас в предварителния разговор, че всъщност, освен посланията, има много интересни истории на децата, които се включват в конкурс. Има много интересни истории. Нас много ни трогна, но само да кажа, че освен от областта, което за нас е впечатляващо, на конкурса, който обявихме на нашите комуникационни канали, се включиха и ученици от област Варна, от област Търговище. Имаме и с това отговарям на въпроса ти, две деца, които живеят в Будапеща, те са софиянчета, емигранти са. Получихме много затрогващо писмо от тяхната майка, сега нямам време да ви го прочета, но тя ги е водила преди години, когато са живели в София, в Роженската обсерватория, и когато е прочела за този конкурс на нашия сайт, е решила да участва. Аз споделям концепцията, че България е там, където е всеки българин, затова допуснахме до участие тези деца. Между другото, имаме и едно страхотно клипче в TikTok. За съжаление, то не отговаря на условията, но пък се свързахме с това дете и го поощряваме да участва в бъдещи наши инициативи. Последно да кажа... Да, ако може мъничко само да ни издадете, знам, че не може в момента да кажем конкретни послания, но какво съдържат? Какво съдържат като емоции? Като емоции съдържат наистина... Това е, за което и Владислава говори. Тази гордост, че сме българи, че това родолюбиво чувство, че трябва да се съхраним, че трябва да пазим историята, че и ние сме дали нещо на света, както се казва, и това не е клише. Наистина не бих искала да цитирам конкретни послания, за да не фаворизираме учениците, но трябва да ви кажа, че са се справили отлично, защото посланието като жанр е много трудно. Само 7 думи. Прекъсвам ви, само за да дадем думата и на Мартина на финала да каже как всеки от нас може да подкрепи тази инициатива, тази кауза Пилон на Рожен. Да, искам да призова всички български граждани на територията на страната, извън страната, да подкрепят нашата родолюбива кауза. Това могат да го направят с няколко стъпки чрез нашият уебсайт pilonrozhen.bg или на нашата фейсбук страница Пилон Рожен. И също така да ги поканя на официалното откриване 13 юли. Като гост звезда ще бъде нашата прима на естрадата Лили Иванова. Новина, която дойде днес. Да, буквално, да, буквално преди няколко часа. Благодаря ви. Нека пак да напомним, конкурса продължава до утре, така че имате още малко време да изпратите своите родолюбиви послания до областните администрации в цялата страна. Да, и нека тези послания наистина бъдат... Да не бъдат клиширани, да носят заряда, който да развълнува всички нас. Иначе точно сега проверих, 13 юли се пада четвъртък, Мирелка, така че ще можем да покажем това откриване и да видим всички послания и целият блясък и величие на този монумент. Сега към Несебър, където отбелязаха сирни заговезни с нестандартна инициатива. Доброто в Несебър. И идеята е всеки да напише на листче нещо добро, което някой друг е направил за него, а посланията да бъдат събрани накрая в алманах на доброто. Разказват Давид Сукнаров и операторката Мила Николова. Идеята за алманаха на доброто се ражда, докато актьора Георги Атанасов подготвя с детската си театрална трупа програмата за сирни заговезни. И тъй като празника се свързва с прогонването на злите сили и прошката, доброто взима превес. Факт е, че доброто по някакъв начин го има. Само че факт е, че доброто по някакъв начин не се показва и не се казва. Хубаво е обаче да го правим. Както казват старите хора, ако някой ти направи добро, разкажи. Ако ти направиш на някого добро, замълчи. Инициативата събуди интереса на жителите на Несебър, които един след друг пуснаха своите послания към техните добродетели в специални амфори на доброто. Аз искам да благодаря на доктор Семерджиева, кардиолог, която е от Несебър, и че е винаги до нас и винаги ни е помагала в трудни моменти. Написах, че преди няколко дена ми се обади служителка от НАП, без да и влиза в задълженията, и ме предупреди, че са ми спрели здравните осигуровки при условие, че си ги плащам. Това не влиза в задълженията, ние сме предубедени към тези служители, но
тя направи нещо добро към мене. Пиша към една моя колежка, към която съм много благодарна, защото е отнася се много добре и така продължавам и в същия дух. Малко са добрите хора в днешно време. Защото хората са вече много студени един към друг и много самовглъбени в себе си. Мисля, че традициите, както сега днес в това читалище, традициите дават възможност хората да се върнат към корените си, към точно да споделят и да бъдат благодарни. Изненадващо децата бяха най-активни за споделянето на добрини. Госпожа Казакова. Един мой приятел ми помага. Също така и мама ми помага, когато имам някакви ранички. Ами аз написах, че когато бях в София, бях с баба си в София, се изгубих и един господин, който се казваше Мартин, ми помогна да се прибера до вкъщи. В момента, в който им казах темата, им кажете добро, те ме заляха. Те ме заляха. Имаше деца, които написаха по 5-6 добрини, които някой им е направил. 10. Ето, даже имаме и 10. Всички послания ще бъдат събрани в специална книга, а идеята е, когато я отвориш след години, да си спомниш за добрините. Има идея инициативата да се превърне в национална. Ех, че хубаво. И сега нещо също толкова хубаво. Към спорта се връщаме отново, защото винаги обичаме да отделяме време и внимание на спорта. В Пловдив отиваме конкретно заради предстоящото световно първенство по гребане за мъже и жени до 23 години. Това лято щяло да бъде истинско шоу. Не ви го казвам аз, това обещават организаторите. Гребният канал в Пловдив, знаете, е един от най-бързите в света и за това се очаква лавина от рекорди. Именно там в момента се подготвя и националният ни отбор, воден от олимпийската и световна шампионка Румяна Нейкова. Повече за този форум ще разберем от Мария Павлова и оператора Васил Кръстев. Уникалността на гребното съоръжение е доказано в международен мащаб през последните години, когато Пловдив е бил домакин на 11 големи състезания, световни първенства и световни купи. Нещо, с което не може да не се гордае Пловдив и България. Съоръжението е различно не само със своите технически характеристики, но и с това, че то се намира в сърцето на Пловдив. В това ни уверява световната и олимпийска шампионка Румяна Нейкова, която в своята кариера се състезавала по всички краища на планетата. Не веднъж съм казвала, наистина Пловдив е конкурентно способен, даже той е много-много напред от много от гребните канали, на които сме се състезавали. Гребният канал е в центъра на града. Условията на самия гребен канал са прекрасни. Лятно време водата е топла, благоприятна е за по-бързи времена. Гребците се чувстват прекрасно. Единствено, аз лично се притеснявам за температурите, които ще бъдат края на юли месец, но да се надяваме, че и времето тогава ще бъде окей. Но наистина Пловдив е център за гребане прекрасен. Пловдив е готов да посрещне най-добрите гребци в света след поредното доверие за домакинство страна на световната централа. Моето мнение е, че ние ще имаме възможността да наблюдаваме едно много сериозно състезание на много високо ниво. И към това, като добавим канала, който е един от най-бързите в света, се надяваме на истинско шоу. В състезанието се очаква да участват близо 50 държави от всички континенти. Това е предизвикателство и за града, който трябва да предостави максимално добри условия относно настаняване и логистика на делегациите. Пловдив обаче има този опит и ползите от всяко едно такова състезание са много. Има такива изследвания. Между 5 и 10 милиона евро влизат в градската икономика при домакинството на едно такова състезание. Предизвикателство ще бъде и за нашите състезатели, които ще участват пред своя публика. Дали обаче това е предимство? Пред родна публика, пред феновете, пред родителите, пред близките, пред баба и дядо. Това ще бъде едно невероятно предизвикателство за самите състезатели. Наистина напрежението ще бъде малко в повече. Някои от тях вече са участвали като юноши тук на световно първенство. Знаят какво е усещането, други не са. Сигурно ще бъде тежко, но
Надявам се ние като треньори, а състезателите като спортисти да успеем да направим това, което сме планирали, да успеем да направим добра подготовка и състезателите да нямат притеснение. Когато един състезател е добре подготвен, той се състезава спокойно и няма никакви притеснения. В момента най-добрите ни гребци са на лагер в Пловдив. Предвиденият за Турция вариант бързо беше сменен с оглед на сеизмичната обстановка в съседната ни държава. Тази година е особено важна за нашите гребци, тъй като освен световното първенство, предстоят и решителни битки за спечелване на квоти за предстоящата олимпиада в Париж. Много интересно винаги да научи човек нещо от кухнята на всеки спорт, както се казва, и затова сме ние на среща. А след малко в България в 60 минути се включват на живо Деси Малинова, виждате, тя е четничка, и Силвия Русенова. Здравейте, момичета, първо към теб, Деси. Точно така, ще разкажем за уроците по родолюбие, които се провеждат в регионален исторически музей в Благоевград. Силви, от теб какво да очакваме? Силви, чуваш ли? Да, чувам те, Мариана. Здравей! Влюбени от Варна вече заключват любовта си не къде да е, а на пешеходен надлез. Какво означава заключена любов? Ще разберем след малко. Да, но тази заключена любов понякога заплашва съоръженията, които заключват любовта, да се срути. Но ще видим дали това е така там, където е Силвия в момента. Предаването продължава след малко. Училище за юнаци, така са озаглавени уроците по родолюбие, които тази седмица се провеждат в Регионалния исторически музей Благоевград. Ученици на различни възрасти ще могат да се докоснат до оригинално оръжие и реплики на различни униформи, както и да научат тяхната история. А е доказано, че именно по този начин се учи и запаметява най-лесно. Деси Малинова сега предава на живо от музея. Деси, здравей! Здравей, Мариана, за да се докосна и аз, и вие, макар и индиректно чрез екрана, за да видим каква е нашата история, да си я припомним отново и да отбележим 145 години от освобождението в навечерието на 3 март. Всичко, което трябва да се види, всичко, което може да се види, да се пипне, да се улови духа и въобще всичката сила, която се събира в Регионален исторически музей, поднесена по именно този умел начин, ще ни каже сега господин Алексиев. Здравей! Здравейте на вас и на нашите зрители. Изключително впечатлени още от първият урок се оказаха децата. Те бяха само първи клас. Какво е най-важното, което те научават, което знаят или което ги впечатлява? Ами вижте, ние в нашата инициатива целиме да дадем историята по малко по-интересен начин, т.е. да дадем възможност на децата не само чрез страниците на историческите учебници да научават за историческите събития, а чрез униформи, дрехи, различни оръжия от епохата, които са участвали, дори и предмети, да могат да се докоснат до живата история. И това всъщност поражда много така топли и интересни чувства в тях. И започваме веднага с Самарското знаме, е това, нали? Да, разбира се, това е копия на Самарското знаме, което сме направили. Това е първият боен флаг на българската армия. Участвал е в така големите сражения при Стара Загора, при Шейново и всъщност ги изписва с златни букви началото на възродената българска армия. Така че е много важно знаме и е много важно да не го бъркат с руските знамена, които казват. Нали? Нищо, че е направено в град Самара, то всъщност е направено специално за нуждите на възстаналите българи, след това на българското опълчение и се превръща в много ярък символ на желанието за свобода, защото това реално погледнато е единственото знаме, което е наградено с за храброст. Именно този кръст, който виждаме на репликата. Да кажем за оръжията, които са участвали всъщност, нали? Те са, да, реални оръжия. Част от оръжията са участвали, да кажем, ето този тесак, например. Той е бил на въоръжение в артилерията в руската армия и е, той е по-скоро сечиво, което е използвано от пионерните части, но също може да се използва като оръжие за защита. Да кажем, пушката Крънка, която е била на въоръжение при българското опълчение и в част от руската армия. Тя също е оригинална и участвала в тея
паметни събития. Тук това нещо, което мога да ви покажа, пък е Хенри Мартини, което е пушка на Османската армия. С нея са били въоръжавани и по този начин се зарежда, слага се патрон и се възпроизвежда изстрел. Нашите зрители, предполагам, виждат и покритието от днес от първите ученици, които всъщност бяха тук и с интерес видяха. Доколко е важно те да се запознават с нашата история, нека чуем техния преподавател. Децата трябва да познават българската история и това е една прекрасна инициатива от Историческия музей, която поемат, защото нагледно те приемат по-добре. Децата в начална училищна възраст, при тях е по-развито нагледно образното мислене. Това е един прекрасен вариант, при който те наистина научават българската история. Докосват се до оръжията, до униформите, запознават се с съвсем подробно и по начин поднесен, напълно достъпен за децата. Господин Алексиев, какво още ще се види до края на седмицата? С какво ще се запознаят децата? През цялата седмица имаме една поредица от уроци, която организираме с нашите партньори Регионален клуб Традиция Благоевград и Сдружение 14-ти пехотен македонски полк, с които работим вече дълги години заедно с тях. Поредица от така наречените училища за юнаци, които ще правим с различни класове от Благоевград и от областта, защото, например, на 1 март ще гостуваме във Велинград, където ще представим една голяма изложба и пак ще организираме едно училище за юнаци. Така че цялата седмица е наситена. Разбира се, всеки, който има желание, може да се свърже с нас в музея и може да направим и такъв импровизиран урок. Благодаря ви. Училище за юнаци в Регионален исторически музей и не само. Да, чудесно е, че музеите са от доста време вече отворени, не чакат само хората да отиват при тях, а те търсят връзката с хората. И това е чудесно. Иначе любопитна история за знаменосеца ще разкажат БНТ Благоевград на вечерието на националния ни празник на 2 март. Ще разкажем тази история. Преди това обаче на вратата чука баба Марта и по традиция отиваме при майсторите на мартеници. Те твърдят, че за 1 март се готвят през останалите 11 месеца. Да си припомним как се правят мартеници. И даже, заедно с децата, можем тази година да си направим мартениците сами. Неведнъж съм го правила и за децата особено е паметно. А как припомня Герасим Герасимов? Ножица, гребенче, линийка, клещи, силиконов пистолет, кибритена кутийка. С това работи от години майсторката на мартеници Маргарита. Разбира се, най-важни са червените и белите вълнени или памучни конци. Пискилчетата, пижо и пенда, които са с български бродери, това са най-търсените мартеници. И за малки, и за големи. Това ми е мярка, да, размер. Като на едната страна, ако искам да са малко по-дълги, отрязвам от по-дългата страна. Ако искам мартинчката да бъде по-къса, навивам на по-късата страна. Също така имам и други, и са за по-големи мартиници. Това ми е за дамската мартиница, която е 16 см, мъжката се води 18. С това картонче, зависимо дали правя мъжка или дамска, с него си режа. Когато са двете готови, си ги свързвам. Ето сега, когато е готова вече, си я срезваме и си я изравняваме. В ръцете на Маргарита и други предмети от битани добиват ново предназначение. С тая тъбичка, тя е тънинка и когато правя нещо така да бъде късо, използвам тая късата страна. Когато е мъжка и е по-дълга, използвам дългата страна. В момента правя затягането на самата мартеничка, да може лесно да се слага, сваля. За палката винаги трябва. И я раздвижваме. И ето, готова с затягане. Ето, тези са без елементи. Също ще им направя затяжки. Ето, тук има по-друг вид. Маргарита не е забогатяла от изработката и продажбата на мартеници, но все пак подпомага семейния бюджет, а и творчеството и носи удовлетворение. Това е една помощ.
и едно разтоварване на нервите. Купуват се и дърва, и да се плаща нещо. Въпреки че материалите много поскъпнаха, има помощ. Маргарита си има и помощници. Заедно с дъщеря й и внучката тази година пак ще предложат произведенията си на базара за мартеници в Търговище. И част от тези мартеници вече стигнаха до екипът ни. Майсторката Маргарита ни изпратила прекрасни ръчно изработени мартеници. Така че имаме вече ние, разполагаме с... имаме и други такива всъщност мартеници, но за тях в течение на времето ще ви разкажем. До 1 март има време. Сега към Варна. Един от надлезите на булевард Васил Левски във Варна се е превърнал в ново място, където влюбени двойки символично заключват любовта си. Сещате се с катинарче на решетката. Ритуалът е популярен в много държави, но ощетява човешкото културно наследство. Преди повече от 10 години, например, властите във Венеция махнаха любовните катинари, за да не загрузяват канале Гранде и пешеходния мост над него. Откъде води началото си този ритуал по заключване на любовта? Ще научим сега на живо от Силвия Русанова. Силвия, здравей! Колко катинара вече има на тези решетки? Здравей, Мариана! Само от няколко седмици започна да се заформя това място за заключване на любовта и вече има повече от 10 катинара. Между другото, във Варна има традиционно място, където влюбените заключват любовта си. Това е на панорамната площадка в Галата. Едно прекрасно място с невероятна гледка към морето и града. Тогава за около 6 месеца бяха се събрали 20 катинара. Тук явно нещата се развиват малко по-бързо. Да. Тук има достатъчно място, виждате, за всички, които вярват във вечната любов и искат да заключат любовта си. Сега с психолога Димитър Горчев ще поговорим за тази заключена любов. Ето го и него до катинарите. Здравей! Защо според вас влюбените са избрали това ново място? За мен това е много странно място, което са избрали влюбените. Виждаме вече, че има доста катинарчета. Не успях да ги преброя. Обикновено, когато съм пътувал по света, тъде съм ходил в различни държави, са местата много романтични. Във Венеция е мостът, който свързва академията с другия бряг. В Рим е много красиво място, където съм виждал катинарчета. В Истанбул на моста, който е на Златния рог, има катинарчета. В Чехия моста на река Волтава има катинарчета. Във Варна, знаете къде има? В квартал Галата, там където е онази... прекрасно място, романтично. Красива, да, красива и романтична гледка, особено вечер, когато там се вижда целият град Варна. Но за мен е това място на този булевард е много странно място влюбените да се заключат по едно катинарче. И въобще, даже съм виждал по света, има такъв бизнес, при който се изработват красиви катинарчета. И влюбените си гравират инициалите, буквичките, пишат си датата или някакво такова много финно изработено послание. Докато тук виждам най-обикновени катинари. Още не са стигнали до имената, макар че на галата съм виждала, там явно си ги поръчват специално с гравирани имена, което означава, че и тук може да се намери този вариант. Но нека да разберем пък какво мислят хората за заключената любов и за тези катинарчета. Заключва се любовта. Ми се знае, че там стои. Ела да видиш. Нали? Обещал си. Обещание за хубава, дълга, стабилна любов. Любовта е вътре в себе си. Не е в катинарче или в нещо друго. Не във всичко хубаво и добро, вярвам. Щом го има и в другите държави, като Италия, в Италия там на мостовете, в Франция също, би следвало да има нещо. Рано съм твърдо против. Защо? Ами защото аз доста съм пътувала по света и там, където има такива ритуали, ги махат, защото нарушават целостта на конструкцията. Един катинар ще държи 100 грама. 1000 катинара колко са? 10 кг. Нищо. 10, да, 100 да са. Нищо. Не е страшно. Всеки си чувства себе си. Аз не бих сложила, но въпрос на избор. Така като погледне човек, като че ли изглежда и по-добре, иначе е гол мост, а пък така като се видят тези работи, човек му навява някаква мисъл.
Да се надяваме, че тук няма да се стигне до такава степен толкова много катинарчета да бъдат закачени, че да има някаква опасност за тези решетки тук на пешеходния надлез. Разбирам, че сте бил на много места, където се слага такива катинарчета. Толкова ли са много, че властите се притесняват за конструкциите? Има места, на които наистина съм чел и съм виждал огромни количества катинари, едно в друго, едно в друго. Мисля, че в Рим беше властите и органите на реда са свалили около 45 тона за близо 3 години катинари. Опасно е като конструкция. И в Париж на мостовете е същия проблем. Да, позаинтересовах се да видя и да разбера всъщност откъде идва тази традиция да се закачат катинарчета. Тя е много смесена е легендата за катинарчетата. Една от тях е, че такова катинарче се появява за първи път в Италия, когато мъжете отбили военна служба, отиват на един мост и си оставят катинарчето, с което е било заключено тяхното войнишко шкафче. Малко по-късно такова катинарче се появява в Печ, в Унгария. Пак има история за влюбена двойка. Сърбите, разбира се, и те претендират да са първи в това. Даже знам как се казва една дъскалица сръбска, Нада. Но това е още през далечната 1913 година, когато нейният годиник заминава във война и се заключват любовта, но последствие, когато той бил в друга държава по време на войната, се залюба той пък с друга хубавица и тя след това се чули как да го откачи този катинар. Автентична е тази история с една моя позната, която отиде и се заключи с гаджето един катинар, катинарче на гледката на галата и след като се разделиха след 2 години, тя ходи с една ножовка да реже календара, катинара. Което е много трудно това нещо да се случи. Да. Мариана, ще видим как ще се случат нещата тук. Може би след около година отново ще проверим колко са станали катинарчетата и на това място и дали вече така ще достигнат броя на катинарите и на красивата панорамна площадка в галата. Силви, благодаря ти много за това, тези интересни истории в края на нашето предаване. Ми може би един призив към влюбените. Не бързайте. Знаем, че в момента си мислите, че това е единствената, голямата, вечната любов. Но не се знае как ще се развият нещата, да не се налага после да ходите да търсите катинари и да отключвате, особено пък, ако сте ги заключили някъде извън пределите на България. Така се разделяме до утре в 5. Хубава вечер!